Първата ми риба на байткаст е факт. Макарато, което използвам е на Tsurinoya Dark Wolf DF 500 XL и двойцата е Yamaha Blanc Sail кифачето. Много браво, моето момче. Воблерът ви е много познат. И просто много фаща този воблер. Съветвам всички, които си го вземат, като фащате рибата, просто я пускате обратно, за да има риба. Ето. Ай, продължаваме да видим какво ще направим. Оп, риба и то хубава. О, не знам какво е това, ама ще да идва. Какво е това, ама? Тръгна. О, виждам го буцае. И друг го следва. И друг голям кефал го следва. Оле. Гледайте каква буца фанах. Макарата съм стегнал много нарочно, защото няма много. О, хубави. И с байткаста е интересно, честно казано. Даже имам малко опит с байткаст. Едно време бях се зарибил. Махнах го, все пак реших да пробвам. И да ви кажа, инвестирах малко повече пари в така ми и работата се получават много по-добре. Вижте за каква трофейна риба става въпрос. Хвърлих, задържах я леко в течението и той просто си взе. Нищо друго не направих. Не знам дали го виждате. Какъв буцане. Аз съм го тормоза. Ще го освободим, защото тук не мога да го мера. Долу е взел. Долу да го мера. Добре. Чакай, чакай. Айде да се видиш тук на камерата, колко си голям. Его. Оп. Направо избяга. Къде отиде? Се удари в краката. Къде? Може да го видя. Его е там. Скри се отдолу. Бяха ято. Его. Кефалеско. Вземи. Едва ли ще вземи пак. Натам отиде надолу. Успех. На лука. Какъв удар направи. Оп, пак го ударя. Чакаме, пак го ударя. Айде. Значи големите кефали са точно е там. Стоят надолу на дървото. Мисля, че ще вземе, но малко ударя. Беше хубав и този. Продължаваме. Виж буквално колко влакно имам. Ако ми удари нещо по-зверско, но просто се скъса.
штука ли? Ко беше това? Костур ли? Штука ли? Не знам да бе. Яката работа. Его кефало на котушка. Не, вижте как се справя мултипликатора с клатушка. Значи първо за настройката. Оле майко, какъв распер изигра. Какъв распер. Добре, както и да е. Не сме дошли за распери, за кефали, така че да ме удари, това не мога да изкарам. Така. Натискате и трябва много бавно примамката ви да пада. Според грамажа, нали? 1, 2, 3, 4, 5 грама. Зависи. Ето тук се настройва. Ето вижте така, като отворя, почва да пада. Като затворя. Ето така. Ето тук е моето. Вижте колко бавно. А от тук ви е другата спирачка. Тя е моята магнитна на тази макара. Ето вижте как хвърля се. Оп. Хвърлям. Пръста винаги е там. Нещо ако засиля много, да мога да спра самата шпула. Виждам кефалите, че следят примамката, но нещо много са мнителни, не искат да взимат. Сега ще бъде малко по-близо. Ето така. И много важно е, като фърляте с байткас, първо фърляте назад към гърба си и след това изстрелвате примамката напред. Това е начинът да се хвърля. И всичко друго е опит. И ако фащам по-малки рекички, препоръчвам по-къса войца. Това е. Ай, продължаваме да видим дали ще хванем нещо. Оп. Удар. Ай стига, кой е това? Разперче. Вижте го. Чакай. Продължавам. Може би пак беше разпер. Фана съм. Не знам какво има са фана. Май разпер пак. Не какво. Натучва и са фана. Избягам. Много съм стигнал аванс, защото ако мога да не разпери.